Аз и моят помощник направихме 2 картини за 2 нови апартамента. Отидох до място, за да взема мерки. Трябва да скрием ето тези грозновати табла с 3D платно. А какво е 3D платно? Най-просто казано, самата подрамка е по-дебела от обичайното. Отделно, тематиката на единия апартамент бе маймуни, другия папагали. Тоест, на едната картина ще е едното животно, на другата другото. Клиента искаше нещо изчистено, както и по един силует. Та започнах шпакловането с тази страхотна паста, която използвах за основа. Хванах всякакви четки, тупах с салфетки, замазвах с шпакли. Ще ви спестя голяма част от кадрите. Важното е, че се получи. Исках да добавя неутрален пастелен цвят, за да е малко по-абстрактно настроението. И накрая господин Маймуна започна да се заражда. Сега ще повторим абсолютно същата схема и с втората картина. Същата основа, същите цветове и методи, но този път силуета ще е на един папагало-орел. Ами, това е и резултатът. Силно се надявах фона да се получи еднакъв и на двете картини, да си личи, че са поредица. Ако ви е интересно развитието, може да запазите видеото и да изчакате до другата седмица, когато ще ви покажа как поставихме картините в апартаментите. Браво! Страхотно го зарови, аз изобщо не го виждам.